Добър вечер, уважаеми зрители. Така и така, това е първото предаване за тази година и аз искам да се възползвам от възможността, макар и почти един месец след началото, й, да ви поздравя за новата година. Нека тя да е мирна, доколкото може, въпреки войните, които са на поне 1000 км от нас, а някои по-близо, или пък войните в нашата политика, които между другото се оформят все по ужесточено Но нека да бъдем и малко оптимисти, нека да имаме и малко ведър план, че сме живи, че сме здрави и да пребъдем до другата година, поне. Тази е, година смятам и започвам предаването си с нещо, което следим отблизо. И нещо, което по един или по друг начин започва да се налага като определящо живота и битието ни, а пък и е, е, глобалната ориентация на държавата. И това нещо, за което ви говоря, се нарича движението за права и свободи. Между другото, от миналата година останаха разни привкуси. В началото на тази година, разбира се, след откровението на почния председател и другото откровение на Карадая, неминуемо трябва да разнищим символните знаци в една партия, която се цели и да управлява чрез едно либерално правителство България. Това беше заложено в амбициите още на Карадия. Помните ли там при една водеща, когато каза всички ще бъдеме ДПС? Това не мога да, да спра да си го повтарям и да се чуда може ли да дойде един ден това време. Но, както виждам, сега движението за права и свободи е изправено пред една много сериозна дилема. Медийният образ на, на движението за права и съуди, който се фокусира в Дилян Пеевски. Вие знаете, аз съм правил предавания, и, и в тази връзка имаше а, много добро а, поемане на обществото в а, търсенето на кой беше пеевски, и защо тази личност така израсна, че а, едва ли не, съдбината на държавата ни а, се определя от а, неговото битие. А, сега забелязахме нещо друго, че той овладя, оглави и беше безспорния лидер а, за предстоящата конференция. Да, ама не както казваше покойния Петър Бочаров и тази фраза е толкова крилата и съдържа толкова много истина в нея. А, в настоящия момент а, кандидата за председател и по-настоящен председател на парламентарната група на ДПС Разпродава своите имоти, емблематичният хотел Балкан, който използваше за своя резиденция, вече е в чужди ръце, като че ли трескаво търси финанси, кешовица, както му се казва. А пък от студията не слизат везде същи журналисти, като Мадам Би и други коментатори, които да разкодират знаците. И както беше подготвила да опече една прясна баница за ПСК като председател на ДПС, така започнаха и критиките й от скоро време към виждащата му изключителна личност на политик, на общественик, на модератор, на балансьор, на управленец и какво ли още не. Онова, което, уважаеми зрители, искам с моя гост и сега го представям, разбира се. А, Любожев, ни ви го обещахме от неговото предаване в понеделник. Ама не защото нямаме а, кои гости да поканим, но просто а, генезиса на движението за права и свободи е толкова сложен и толкова малко хора си разрешават да го коментират реално и без а, а, сервилност, че просто няма друг. А, а, господин Желев, аз ви включвам в моя така анализ на положението, с оглед на това, че виждам две разделителни линии и по повод за главието. Москва или Анкър ще дърпа юздите на Движението за права и свободи след конференцията в февруари месец. Защото се забеляза и се очерта една а, преследвана от много време политика, на ДПС да се реализира като а, либерална партия. Оглавиха, разбира се, а, а, почетно а, либерални интернационал в, а, в Европа. А, присъствието им в Европейския парламент е традиционно. Те са една системна партия в това отношение. А, НАТО и Европейския съюз са безспорните избори на тая партия, но генезиса на Движението за права и свободи е роден в Москва. Тая пъпна връв, според вас, може ли да бъде скъсана? А самия почтен председател показа, че няма да бъде скъсана. А, неолибералното отроче а, а, Джевджет Чакаров сега ще гони линията на а, Московската линия в ДПС. Как ви се виждат тия метаморфози? Господин Панков, благодаря за поканата да бъдем отново заедно. Вие зададохте толкова много въпроси, че просто отговорът на всеки един от тях заслужава да бъде тема на отделно предаване. Защото всичко това, което вие казахте, е натрупано в продължение на колко? 30... 32-3 години. Преход, целият преход. Създаването на ДПС януари 90-та година. И аз наистина много съжалявам, и сме принудени отново да дъвчим темата ДПС след толкова години, когато тя беше тема номер едно в началото на демократичния процес след промените, когато се появи за първи път у нас такава протурска етническа. Религиозна партия. Мога ли само тук да. да ви допълна? А, така в диалог ще го работим а, това предаване, защото а, аз ще прокарвам и моите тези, като ще а, изтеглям и вашите. Но тук има нещо друго. Защо се случи това? Спомните си, преди Нова година се появи а, хипотезата, че Дилян Певски може да стане министър председател на Република България. И в един момент никой, ама никой, не, не се изправи критично. Вие видяхте какво се случи, когато тръгна да става председател на Данс. Народни възстания, да, вълнения да. и така нататък. А сега, когато между другото а, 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 той сега управлява държавата, защото както излезе, каквото каже той, това се случва. А, следващия момент тази безкритичност мен ме стресна. Много сте прав. Вместо да е обратното, народа, общественото мнение интелектуалния елит, коментатори, независими, обективни, да подскочат при тази заявка. Тишина. Е, е, сте, един, единствено ние тук роптаем обаче, как, как се казва, глас по на една птичка пролит не прави. А, българския народ има много поговорки в тая посока. Има нещо друго обаче, което... Липсват у ние автори, коментатори, които бяха 91-а, 2-а, 3-а, 4-а година, когато се появиха и сектите у нас, религиозни, християнски и мисулмански, всякакви. Помните какво нашествие беше. Почва се от това слово на живот, дето на площада тогава 9 септември дигаха сакати горките хора от количката, праеха шоу и народа вярваше, че това лекува да. словото на тия пастори. По същия начин, Движението за права и свободи а, експлуатираше а, доктрината Доган доктрината Балансиор, да. но от балансьор певски превърна партията в мотор и двигател а и заявка за управление на държавата. Много се А След тройната коалиция, а, а, движението за права и свободи официално излезе от властта. Но то никога не е излизало от там, защото аз ще ви кажа, то владее Министерството на земеделието, Министерството на труда и социалната политика, Министерството на финансите, дълбоки корени. Сега се оказа, че Министерството на вътрешните работи също е под голямо влияние на движението за права и свободи. Така, въпросния, въпросния министр се оказа, че е министр на Пеевски, не на, на промяната, когато промяната му поиска а, оставката по повод а, събитията с а, битите фенове, а, футболни фенове. И другия момент, който е, защо Пеевски пледира за властта, а Доган върна или по-скоро има намерение да върне ДПС в ролята на балансиор. Нека да поразсъждаваме и по тази тема. Да. Едно е ДПС да иска да номинира свой, за първи път премьер-министра на България, друго е да бъдеш балансиор. Защото едното с другото много не се връзва. Хем да си министр-председател, хем да балансираш. Между кого, след като е изпълнително това, се господин Банков, ами, че това е Отдавнашна мечта, и понеже тук е за Москва не мога да твърда, не зная, залагат ли на Певски за в бъдеще, но по-скоро Анкара отдавна има стремеж, и това е казано директно, един ден България да има от сънародниците, или президент, или премьер-министр. Когато бяха изборите за президент в ноември месец, Карадея беше кандидат. Да, там стреляха, видяха, Знаете, че тая работа видях, не става. Но все пак той получи вторък сребърен медал да, в класацията естествено. по подадените гласове. Абсолютно. А тези тестове, които Анкара прави, защото, между другото, и Москва, и Анкара, в момент... ние, сме, ние сме в едно в експериментално поле на техните интереси. Но не случайно съм сложил това заглавие, защото мен европейската перспектива, тя не се влачи от ДПС. Европейската перспектива и натовската такава има други сили. Но, като че ли. М в българското обществено пространство, в българския политически живот и на двете централи, имам в Москва и Санкъра, политическите им привърженици се увеличават. В московската клика можем да сложим Възраждане, можем да сложим Итана, можем да сложим и БСП, макар че те също се правят на европейци. В анкърската остана само движението за права и свободи. А, а, московската линия а, на, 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 на ДПС Пеевския ликвидира. Вие знаете какви а, изказвания бомбастични правеше и по отношение на а, Моча, и по отношение на други такива неща, по отношение на войната в Украина и така, нататък, и така, и Той беше много по-радикален от, дете се казва, радикалните герпа да България и ПП. Даже до такава степен, че на мен ми харесваше. И на много хора, които а, са фопски настроени, а, това им е, галише е, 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 да. ухото. И това нещо като че ни някакси подразни Москва. Дали... Защото... А, а, но пък избора на, на, на Доган с а, Джевджет Чакаров, който е една неолиберална хибридка. Той е продукт на, а, на, на либералното ДПС в Европа как ще се върне тая, айде, московска нишка, не, ама турската нишка как ще се завладева чрез него? Защото той е альтернативът. Сега, господин Панков, първото, което така ми идва на ум, дискутирайки тая тема за външните връзки и влиянието на ДПС, ме връща периода 86 78 7-8 година, началото на смяната на имената, възгодителна процеса. Много добре знаете, но трябва да се припомни, защото вече се забравя от тогава, минаха кусор години, какви бяха отношенията между Горбачов и Тодор Живков, включително и по отношение на началото на възродителния процес. Ние не получихме като държава Никаква подкрепа от Москва след 1986 година на международните форуми. Знаете как бяхме разпъвани. И, и, Ислямска конференция и в Брюксел. А, третата кошница, конференцията, която беше. А... Ми, налагането на ембарго а, а, върху страната от арабските страни. Точно. То, какво ли като... непрекъсването да. на а, и... доставки на нефти? Какво така не... беше. Така беше. Ние бяхме изолирани Именно. и Москва не направи нищо, за да помогне на своя съюзник по всички линии. Даже този процес започна и малко по-рано, преди 1986 година. Знам нещата как са. По повод атентата срещу папата и набедяването ни като терористична държава. И помагачи на Агджа. Антонов, така. Да. Дори и тогава, още в уния години, 82-34 година, реакцията на Москва с нейните тогава, възможности за противодействие, за солидарност, не бяха задействани с пълна сила. Даже има така спомени и тълкования, че до последно, дори и КГБ, се е питал дали нещо не са скрили от нас, тия самодейци, и ни натресваха сега на тази история с папата. Вие много добре а, хващате този момент и аз а, ще припомня на нашите зрители, че а, последното агентурно вербуване на Ахмед Доган е от КГБ. А, реално погледнато те го готват за а, а, шпионин в Канада, като му правят а, и съответната легенда. легенда да. А, искат да го женят за арменка, с а, сериозно а, потекло и така нататък. Следващия момент, който е много сериозен. Ахмед Доган и връзките му с Москва и с КГБ са ясни. А, ако вие точно това казвате, България като съюзник, като сив варшавски договор и кво ли не, търпи изключително голяма рестрикция на международния на международната сцена. Москва мълчи. Да. Част от свалянето на Живков е и възродителният процес. Абсолютно. Въпреки, че самия Абсолютно. Живков е бил против възродителния процес и на него му го налагат. Може би пак чрез Москва. Или но... кариеристи от да, местните структури, да. кърджели, да се а, колко бързо ще тръгне бившия, този Бившия партиен секретар на Кърджали, нали знаете, че си промени името и е някъде и московските степи. <сък> Дет се казва, емигрира в Москва. Значи аз продозирам, че тук има пръс отново Москва. Но има нещо друго. В тази връзка а, Доган винаги е лансиран от Москва а, в а, процеса на нашия така наречен преход, който никога не свършва, пък да. дали въобще е започвал. ДПС, е освен балансиор, започна чрез кадрите си да узурпира а, различни власти. Най-голямото му влияние в земеделието, огромно влияние О, има в енергетиката, среда и да, околната среда и водите, небезизвестният Джевджет Чакъров. Следващия момент, който е: а, съдебната власт. Съдебната власт, вие не казват съдиите и прокурорите на Костов, нито пък съдиите и прокурорите на Борисов, а казват съдиите и прокурорите на Певски. И то Певски вече като ДПС. Следователно, част от дълбоката държава, тази скритата, която управлява всички процеси. Подземния етаж. Подземния етаж е в ръцете на ДПС. Оттам ако ние свързваме генезиса на Доган с Москва, Москва е имала влияние. А това, че са ги оставили 30 и е, няколко години да се правят на това, което не са, е, това е то, по-точно като за камуфлаж. За да могат да съберат влияние. Да се установят на позиции. Да се установят на позиции. Сега обаче има голям шанс, когато имаме това противопоставяне България на агресора Путин, тук да дойде Ердоган с Турция. Как да разсъждаваме в тая посока и да влезем във вашите води? Макар, Сега. че това с а, подсещането за 86-та година е много сериозна хрумка. Не се бях замислил. А, това е така. Да, да, абсолютно. Господин Навроват. Тъй като да. Вие подвлащате темата, той да бъде премьер-министр Пеевски... Да. Не съм го измислил аз, а се позовавам на точни данни на турски коментатори, такива, които наблюдават процесите в България. Какво е казал да припомним Ахмед Доган? Че ще дойде ден, когато ДПС да ще се превърне в национална българска партия, управляваща, и че министър председателят няма да бъде Илхан някой си, а Иван. Нямаме Иван, имаме Далян. делян. Делян. А това на на кого изказване? Ахмед Дуган го е казал доста години, да. Но а, вие виждате обаче, другия момент, който е, че сега Конгресът на Движението за права и свободи, и това никой не го говори, а, ще се превърне в а, наистина а, нещо като водораздел. Тоест на къде ще тръгнат след този Конгрес а, Движението за права и свободи ще бъде много важно и за това на къде ще върви България. Много ми е неприятно да обвързвам бъдещето на България с етническата партия ДПС, но вие виждате, че тя сега в момента, особено в тази позиция на сглобка, се явява основният двигател и основният стожер на това ние да седим на про-Натовски и проевропейски позиции. Ако движението за права и уди обърне курса, сглобката се разпада. Нищо не може да се направи. До такава конфигурация сме се докарали. И другият момент, който е, ако а, дуализма в управлението а, не даде резултати, какво ще се случи с движението за права и свободи според вас? Нека да, пък и да пророкуваме малко. Има и някои гласове, които прогнозират от сега, че на конференцията през февруари след по-малко от месец, много по-малко, може да се стигне до разцепление и да се създаде някакво ново альтернативно ДПС. Такива примери има. Имаше много оттегни от, ли се, които се опитаха да създадат свои движения? Отломки? Да. Отломки или а, с идея за имитация на движението за права и свободи има десетки. Като се почне а, а, с не ДПС на но, Тахир бяха, и така да, нататък. Да. Ново След ДПС, това да, ново никак, ДПС, да, да. а включително и доктор Генджев имаше едно а, де, ДПС съвсем а, а, такова. Демократична партия на справедливостта беше кръстила. Много... Но така или иначе всичките тези партии деца се казва, отидаха в историята, в небитието. Никой не можа да изгради или до такава степен да приобщи структурите на Движението за права и суди, че да стане реален политически фактор. Но Крада я каза нещо много сериозно, когато се отегли в заслужена почивка, защото се бил изморил. От какво да научи. аз съм българ, че Друго, той едва ли е упражнявал кой знае какви а, властови а, решения, е взимал и така нататък, че да се е проморил в камуфлажа му на председател на Движението. Но той си ми е каза, че Uh, безспорни области са в ръцете на ДПС. Тоест, вие не може... Обърна се към uh, uh, тези инженери, които си мислят, че ще могат да завладеят териториите на Движението за права и свобода. Не, определени територии са си наши. Как това парцелиране на държавата uh, се връзва с идеята за изграждането на национална партия българска? Сега за тези политически инженери, които не са само български, но и задгранични и главно визиран Анкара, направиха опита с Лютви стан. Това беше чисто турска продукция, ръководена от Сюлейман Гюкчето, тогавашния посланник. посланник. Той е в дъното на тая и затова му духнаха под опашката и го пратиха в десета глуха. Сега даже не го знам и къде е сигурно, е пенсионер вече. Извън Борда. Тоест, значи най-големия проект на Анкара, Беше. чрез Лютви места Беше. и голямото разцепление, да. между другото, те за малко да влязат в парламента, което им даваше реален шанс да влязат в политическия живот като действаща партия. А, и така, уважаеми зрители, тези 20 минути преминаха толкова бързо, че трябва сега да изгледаме едни новини и след това отново сме в студиото с Любожелев.